Здравейте, приятели, аз съм Светло и в това видео ще снимам с моите приятели Лъчи и Алекс. И да, ще опитваме най-странните храни. Ако искате още такива поредици и такива видеа, сложете лайк и се абонирайте за моя канал. И да, това е първа поредица, вижте колко много храни. Утре ще има същата. И така че първо да опитаме с... Това ще ми изглежда много странно. Или по-добре да опитаме тия трите вкуса, защото вижте хора, това са нови вкусове. Това са нови вкусове. Които са доста странни. Да, не съм ги пробвал, нито пък те. Вие пробвахте ли ги? Не. Аз буквално отидох до магазина. Какво ти е смешно, бе, брате? Взимай едно, ето и на теб едно. Просто сливката. Да, не са зелен език. Да, това е странно. Ето за това са най-странните храни. Разбира се. Добре, нека угасим да ви покажем резултата отвътре. И както може да видите хора, това е резултата. И да. Да, смешно е, защото буквално кокълче, хората ще си казват, защото това е... Тук има едно кученце. Да, зелен език. Не знам защо. Да, защото прахта е зелен. Няма значение. Нека го опитаме, хора. Хора, обаче моето малко е разчупено, че... Както и моето. Защото аз съм куш. Според мен това май трябва да се оближи, после да се... Да, точно така. И нека да закара прахта. Нека опробваме. Не е толкова зле. Да, му дето да. И не е толкова кисел, да. Оценките после. Кисело си е, защото мислех, че е кисело, да е толкова. Само, че бих му дал малко по-малка оценка, че е нещо... Да. Не ми харесва толкова. 7 от 10. Малко по-надолу. Ще го опитам. 6 от 10. 5. Вече е момент за страшната част. Както може да видите, остана само прахта и не знам как ще реагираме. Не знам, аз си яби колко. 5, 4, 3, 2, 1. Не ми харесва това. 4 от 10. И аз толкова давам. Ти? Чакайте. Бърче, няма време. Пресах да бе всичко. Не. Колко му даваш? Ужас. Колко му даваш? 0 от 10. 0. Добре, това бяха нашите оценки. Да. Сега да преминем към... Не бе, чакай бе, следващо видео ще има и да.